Гледате Приятелска дума. Драган Фратич. Всички го знаят както Фрале у Нови Сад. Легенда на град Нови Сад и легенда на новосадския туризъм. Тук сме заедно на щанда на сръбско-българско приятелство. А защо? Той вече не знае сърбин ли е, българин ли е, къде си живее, у Сърбия, у България. Ами също както и мен. Здрасти, Фрале, и добре дошъл за първия път у Приятелска дума. Да, мерси много. Много обичам, че съм тук днеска. Имам най-хубавите спомени на много време, което съм бил в България. Бех представителя на Слънчев брег. След това живях в София, когато се вижда с българи. Аз кажем, аз съм почти софиянец. Мисля, всичко зная. Обиколих цялата България. Прекрасна, просто супер. Значи, и има много добри приятели. Значи, може би най-добрият приятел ми е Ицо от Перник. Сега живее Говедарци. И искам да му да го поканим да дойде тук, затова, защото той би бил много щастлив, нали, да е тук с нас. Кажи ми, значи туризъм много години. Сега има някаква книга. За какво става въпрос? Става въпрос, че човека, нали, дойде някакво време, когато трябва малко да се направят някакви записи, какво сме правили, как беше, какво може да кажем да оставим на своите децата, на внуците. И това е първата ми беше мотивация да напиша тази книга. Книга мога да кажа до сега има някакви, значи, има някакви плюсови от нея. И не знам, може би ще преведем и на български и да се читае там. За това, що ние имаме едно също, значи, тази душата, нали, тази чувства, нали, които имаме, они са същи. Значи, и бих ми казал, че ще бъде интересна и когато българските читатели смогат да я прочетят. Значи, превеждаме книга на български и у България да се чете. Обаче, като правиме представяне на нашите конкурси за поезия, ще правиме и представяне на книга на нашия бата Фрале. Кажи ми сега, нещо ме мъчи. Ти откъде знаеш толкова добре български? Как да не знае, нали? Той е от 86-та година, 19 юни на 86-та година. Бех с първата група, след много време, Слънчев бряг, като представител. 2 месеца. След това, следващата година, още 2 месеца Слънчев бряг. И след това от 92-та, от септември месец до 95-та в София и от 2000-та до 2002-та, нали, Варна. И когато ме питат, нали, къде ти беше най-хубавото, за това, защото освен това живеех и в Ню Йорк, нали, 3 години, Москва 5 години, питах къде е най-добре. Аз говоря, нали, Варна е нещо, мислим, върха, нали. Той е град, който има всичко, значи, който има и морето, има и морската градина, има хубави сладкарници, венска сладкарница в центъра на града. Аз там имах и собствен апартамент на генералите и може би тези 2 години, които съм живях в Варна, са най-хубавите, значи за всички 60, които ги имам. Значи, колко разбирам, ти, както и мен, учил си език български, ами на улица, с приятели и така нататък. Да, то е малка разлика, нали? Аз, когато ме питам как така добре говоря по-руски, примерно, то е леко, не лесно. От 74-та, първо 8 години в школата, след това, нали, жена ми рускиня, живеех в Москва и така нататък, нали? Английски, първо 6 години на Радничкия университет в Нови Сад, а след това работех, нали, в Америка с някакви групи от Англия и това. А български само с хората. Нали, затова той е малко така не е литерарен, нали, повече така
говорния, как се каже, нали, как говориме, нали, а не толкова литература, па да мога да четея на български язик. Прочитах много книги на български. Сега да се сетим и мой приятел Иван Благоевич, директор на джаз фестивал Ниш Вилуниш. Аз го питам у интервюто: Иване, откъде така добро говориш български? Вика: този мой български не е чак толкова добър, колко твой. Мой е илиенски български. Аз го гледам, какъв е този илиенски. Ами учи го на пазар илиенци. Това е, да, този учеше на пазар илиенци, аз пазара нямах много общо. Али учих така от хората, нали, от голями структури, които се правят там, беше много презентации. Български не е перфектен, нали, обаче е наш. Важно, че се разбираме и това е. Това е най-важно. Ватафрале, ние още 100 години да развиваме това сръбско-българско приятелство, което го имаме, и да продължаваме напред заедно. Да, това е много важно. Много важно и много щастлив, че съм тук и със сърцето аз съм цяло време с тебе, нали, с тази хубава работа. И мисля, че ще направя времето на 25-ти, как е, 25 април, да минем до Ниш и да пригласа своите приятели от България, малко да направим някакъв купон, нали, да имаме повече членове, нали, от една и другата страна и така, вървим напред. Благодаря ти много, Ватафрале. Мерси. И да сме живи и здрави още 100 години. Да, мерси.